Здравейте! Аз съм Таня Илиева. Продължаваме с следващата тема от нашия видеокурс, свързан с европейските проекти. Започваме с темата за бизнеса и европарите за бизнеса. Избрах да разделя тази тема в няколко части, защото различни европейски програми финансират бизнеса за различни цели. Първата програма, която съм избрала за вас в тази част първа, това е така наречената оперативна програма Иновации и конкурентоспособност. Тя се управлява от Министерство на икономиката и отделя паричен ресурс за предприятия, които искат да развиват своята дейност в следните направления: иновации, предприемачество, технологично развитие, енергийна ефективност, и това се финансира от Министерство на икономиката посредством различни начини. Първият начин, който е най-добре познат, това са проектите. Разработване на проектни предложения, разписване на бюджета към самата идея. Вторият начин е чрез ваучери и третият начин е чрез финансови инструменти. Програмата е избрала 3 метода, по които всеки бизнес в България би могъл да кандидатства за финансиране и със средствата, които получи, да ги вложи като инвестиция в неговата дейност. И така, въпросът, който стои пред нас във връзка с програма Конкурентоспособност, е как да похарчим 235 милиона евро, които са определени за българските фирми да ги усвоят през 2016 година. Искам да ви разкажа за какви видове разходи можете да кандидатствате в тази програма, като възможността да подадете своите проекти ще се случи през 2016 година. Първата схема, за която искам да ви разкажа, в която можете да подадете своите проекти, се нарича подкрепа за разработване на иновации от стартиращи предприятия. Средствата, които са заделени за кандидатстване, са 10 милиона евро. Тези пари ще могат да бъдат използвани от новосъздадени стартиращи предприятия за разработване на техни идеи, свързани с някакъв иновативен продукт. Нещо, което не е създавано досега, което не съществува, и те искат да развият, да разработят, да имат научен екип, с който да разработят тази иновация и след това да завършат с някакъв прототип или полезен модел. Програмата отпуска средства за заплата на този екип, за закупуване на необходимото оборудване, за тестване, за пилотните линии и така нататък. До 200 000 евро може да получи всяка фирма, която е новосъздадена, иновативна и има идея, която ще доведе до иновация. Отново възможност за финансиране на иновативни продукти и процеси, но вече за фирми с опит. Нови 35 милиона евро ще бъдат отпуснати за тествания, изпитвания, измервания, лаборатории, като разбира се ще се финансират разходи както за дълготрайни материални активи, така и за дълготрайни нематериални активи, които ще включват права по интелектуална собственост, научни изследвания, технологии, ноу-хау и непатентовани открития. Една от схемите на конкурентоспособност, която се следи с интерес от бизнеса и към която бизнесът проявява особен афинитет, това е схемата, свързана с развитие на клъстерите в България. Клъстера сам по себе си представлява обединение на организации, обединение на фирми или физически лица, които имат общ интерес в бизнеса. Това може да са фирми в различни елементи от веригата, ваши доставчици или фирми, които се занимават с пласмента на вашата продукция, или фирми, които са сродни на вашата като производство. Идеята е да се обединяват фирмите
за да имат една обща шапка клъстер, който да подпомага популяризирането на дейността на тези фирми, да могат те да бъдат по-познати в страната и в Европа и клъстера да подпомага бизнес дейността на тези фирми. За какво ще се отпускат средства? Заделени са 20 милиона евро за развитие на новосъздадени клъстери или такива, които вече са създадени и в действителност работят. Ще се отпускат средства за дейности, свързани с организационно-административното укрепване, което ще рече обучение за управленския персонал, работа в екип, лидерски умения, вземане на решения, закупуване на системи вътрешни за управление на клъстера, закупуване на офис оборудване, въобще каквото е необходимо, за да се изгради административно-организационното тяло на това ново създадено юридическо лице. Или отново казвам, възможно е клъстера да не е сега създаден, възможно е той да е действащ от няколко години. Също така можете да получите средства по тази схема за дейности за коопериране, за различни срещи, обмени, пътувания, както в страната, така и в чужбина, обмен на опит с други сродни организации. И една от дейностите, към която бизнесът проявява много голям интерес, това е участие в международни панаири и изложения и дейности за маркетинг и реклама на дейността на тези клъстери. Това включва и дейности за сътрудничество с други организации, дейности за развитие на споделени иновационна инфраструктура и ноу-хау. Тук ще може да се кандидатства приблизително до около 1 милион евро на проект. Следващата възможност за кандидатстване за малки и средни предприятия е свързана с развитие на управленския капацитет на фирмите в България. 30 милиона евро са предназначени за проекти, в които ще бъдат включени обучения, разработване на нови системи, базирани на информационни и комуникационни технологии, закупуване на лицензи, сертификати, включително сертификати за управление на качеството във фирмите. Услуги по реинженеринг на процесите в предприятията, така че ако вие сте микро, малко или средно предприятие в България и искате да въведете нови системи в своя бизнес, системи за управление на качеството, да се сертифицирате, да внедрите някакви нови стандарти или ако имате нужда от специализиран софтуер за управление на вашия бизнес и с това той да стане по-ефективен, да намалите производствените разходи, тогава това е вашата програма, откъдето можете да получите средства за тези ваши нужди. Един проект по тази схема може да кандидатства до левовата равностойност на 200 000 евро, като финансирането за малките и средни предприятия ще е до 90% от желаните разходи. Една от следващите схеми, за които искам да ви разкажа, е свързана с подобряване на енергийната ефективност в предприятията. Както знаете от предишните уроци, енергийната ефективност е една от основните цели на Европейския съюз. Именно за това и програма Конкурентоспособност отпуска средства за подобряване на енергийната ефективност в българските предприятия. Ще има две схеми. Едната ще е насочена към малки и средни предприятия, другата ще е насочена към големите предприятия. Ако вие се интересувате да получите средства да подобрите енергийната ефективност във вашите фирми, е необходимо да видите кога ще има възможност да кандидатствате, в зависимост от това дали сте микро, малко или средно предприятие или сте голямо предприятие. За какво ще можете да получите пари? Отпускат се средства за дълготрайни материални активи и дълготрайни нематериални активи, които допринасят
за подобряване на енергийната ефективност на предприятията. Това може да включва строително-монтажни работи на производствени сгради или въвеждане на мерки за енергийна ефективност, които са пряко свързани с въвеждане в експлоатация на активите, включени в обследването за енергийна ефективност, придобиване на системи за отопление или за охлаждане, производство на електроенергия от възобновяеми източници за вашите собствени нужди. Също така, важен елемент на финансирането е и въвеждане и сертифициране на системи за енергиен мениджмънт. Средствата, за които може да кандидатстват българските фирми, са за малките и средни предприятия 90 милиона евро, а за големите предприятия 50 милиона евро. Като размерът на един проект може да стигне до 1,5 милиона лева за малките и средни предприятия и до 2,5 милиона лева за проекти на големите предприятия. Това е сайтът в интернет на програма Иновации и конкурентоспособност, на който можете ежедневно да се информирате за актуални обяви за отпускане на средства по тези възможности, за които ви споменах. Европейските пари се отпускат ежегодно, дори ежемесечно. Затова моят съвет към вас е: следете обявите или поддържайте връзка с вашия консултант по европейски проекти, за да може да ви информира във всеки един момент какво е възможно и подходящо за вас за кандидатстване. Програмите, които ви разказах до тук, в момента са актуални за 2016 година. Повечето от тях и дори нови ще бъдат актуални и за 2017 година, 2018 до края на програмния период, който е 2020 година. И така, нека да видим кои бяха програмите, от които всяко едно малко, средно или голямо предприятие в България, всяка фирма, регистрирана по Търговския закон, ще може да получи финансиране. Първо, подкрепа за разработване на иновации от стартиращи предприятия. Второ, разработване на продуктови и производствени иновации. Трето, развитие на клъстери в България. Четвърто, развитие на управленския капацитет на малки и средни предприятия. Пето, енергийна ефективност на малки и средни предприятия. И шесто, повишаване на енергийната ефективност в големи предприятия. Благодаря ви! До скоро!